Пари и стих. Писмо до мама. Стихът не ще ти върне нищо. Очакването, болката, страхът. Куплетите, снежинки над огнище, ще се стопят. Зелените банкноти няма да заменят едно писмо, написано върху коляно от син към майка, нежен мост. Как бързам, задъхан свят, тук няма време за емоции, чирак съм в този град, изпълнен с грохот денонощен. И ако нещо драсна като стих, макар и кратък, в миг се извисявам. Сега ти се усмихвам. Утро е. Звънецът казва: ставай. Знам, че както преди ще плачеш и пак както преди ще ми простиш, додето те затрупа здрачат, на песен ти плача ще наредиш. Иван, Ню-Йорк, 1977 година. Стихотворението написа Йордан Атанасов и прочете за вас с много респект Лили Алексова.